Беновска пита. От екипа на Беновска пита съобщиха, че на 1 юни 2024 година, събота от 9 часа ще гледате по канал 3 в youtube.com Беновска пита-Радио К2, във facebook.com Иляна Беновска и слушате по Радио К2 на 93,9 МГц. Кой на какво основание иска, но и може ли да управлява България? Политиката глупако. Солидарна България. Кой на какво основание иска, но и може ли да управлява България? Политиката глупако. Отговаря Мая Манолова, кандидат за 50-то Народно събрание и за Европейския парламент. Възраждане. Кой на какво основание иска, но и може ли да управлява България? Политиката глупако. Отговаря Костадин Костадинов, кандидат за 50-то Народно събрание и Европейския парламент. Възраждане. Кой на какво основание иска, но и може ли да управлява България? Политиката глупако. Отговаря Мира Миркова, кандидат за 50-то Народно събрание и Европейския парламент. ВМРО. Кой на какво основание иска, но и може ли да управлява България? Политиката глупако. Отговаря Красимир Каракачанов, кандидат за 50-то Народно събрание и Европейския парламент. Задавайте въпроси на benovskapita@gmail.com. Беновска пита.